В момента, специално за нас като компания, ние търсим опит, умения за боравене с западен език, английски и немски език и общо взето отвореност към новите технологии. Шофьорите трябва да могат да работят с смартфони, с телематики, с навигации, защото такъв е бранша и така се развиват и технологиите. Те ни помагат на нас и шофьорите трябва да работят с тях. По принцип, гледам да нямам предразсъдъци, дори нещо да ми направи лошо впечатление, давам шанс на човека, с който водя диалога, да ме опровергае, едва ли не. Но има някои неща, които се забелязват като модел на поведение за доста от шофьорите. Да кажем, идват с нагласата, че вече са подписали дори договор с нас, с едно интересно самочувствие, точно така, с нагласата, че имат много различни варианти, които пазарът им предлага. Ние не сме единствения или най-добрия вариант, което прави лошо впечатление. Едно е да имаш самочувствие, друго е да се самозабравяш. И това им пречи да са активни в разговора. Едва ли не, те слушат какви са условията и не слушат, не обръщат внимание на мен като човек, който си водим разговор за бранша и изобщо на обстановката, на колегите, на офиса и така нататък. Отново казвам, че се старая да нямам предразсъдъци. Има такива неща, които правят наистина лошо впечатление. Да кажем, човек ако примерно не изглежда приветлив, не изглеждаш добре, нали? Натурално човек му се дава лошо впечатление такъв контакт, с който комуникира. Но като погледнеш отвъд това, поговорите си, разбираш каква е личната му история, какъв е опит му, през какво е минал, едва ли не, може да си промениш изключително много мнението спрямо първото впечатление, което те създава човек. Да, това е един от най-важните въпроси, които по принцип задавам. За тяхната история, в кои фирми са работили, какъв период също, какъв тип работа са работили, защото за повечето хора транспорта е транспорт, но ние вътре, които сме в бранша, имаме доста специфики, различни видове товари и ремаркета, които водят до различни видове специалисти, които могат да ги работят тези неща. Следователно аз ги интересувам се от това, задавам им въпроси за коя фирма, какво са работили, къде са го работили и разбира се, основният въпрос е защо се е наложила тази промяна, защо в момента търсите работа. Но основната мотивация да задавам този въпрос е, че забелязвам, че има тенденции на отношението на транспортните фирми към водачите, които не са добри, не са позитивни. И когато съберат такава информация от хора, които идват един, втори, трети, четвърти, пети, казват ми, че имат такъв проблем, напуснали са еди си коя фирма поради такъв проблем, това за мен е изключително важно като информация, защото аз знам къде и какво не трябва да се прави и го взимам като предвид към отношение към тях. Тоест виждам, защото ние не комуникираме добре. Въпреки че този проблем съществува при тях, аз се съмнявам те да са го изкомуникирали по коректния начин с човека, с който са работили. И аз предварително, тъй като ми го казват, че имат такъв проблем, какво не харесват, какво им прави лошо впечатление, защо, поради каква причина са напуснали предишния работодател, аз старая тези неща да не ги повтаряме ние и да създаваме добра атмосфера и отношение към тях, дори индивидуално, ако е възможно и удобно. Специално при нас не се разминава, защото информацията, която ние предоставяме навсякъде в интернет и в нашите обяви и в разговори, тя е открита, тя не варира, тя е дори мога да кажа фиксирана. Бранша, доста от обявите, примерно, доста от предложенията на колегите, които са пуснати в интернет, в по-известните сайтове, дори нямат конкретна заплата или пък схема, уточнение на заплащане и така нататък. Ние тези неща сме ги предоставили, като сме дали долна граница, горе-долу горна граница, бонуси, командировъчни и така нататък. Тези неща вече ги изясняваме в едно интервю, в един персонален разговор с всеки един от кандидатите, но общо сме открити. В смисъл, нямаме база, за която да кажем, примерно за един от шофьорите може да получава или си каква заплата, друг шофьор ще получава различна заплата. Разликата при нас може да дори от самото представяне и ефективността на дадения шофьор. Както ви задавах и на вас въпроса как сте,
първо го задавам, това е първият въпрос, който отваряме разговор с шофьорите и нали, така разчупваме леда обществото, да разбера как са пътували до тук, как са в момента, какво е станало днес и те се чувстват по-добре след това. Основно втория, третия въпрос са свързани с тестът, който им давам да решат. Един тест, който е с базова информация за самата работа, като данни, нали, спецификата по регламента в Западна Европа за техното работно време и за шофиране. И вече си задаваме въпроси по самият тест. Ако има нещо, което те не им е ясно или не са сигурни за някой въпрос, го дискутираме, нали? И оттам нататък прераства в дискусия и дори в анализ на регламента, защото има някои неща в самия регламент, които подлежат на интерпретация. И обикновено завършваме разговора с някаква ситуация, в която аз ги поставям. Защото динамиката при нас е доста голяма, ежедневно, да не кажа ежеседмично и по няколко пъти на ден дори се случват някакви интересни ситуации, които подлежат коментара, подлежат на интерпретация. Аз обичам, когато нали, ми е прясна тази информация, това решение, тази ситуация, да ги поставя в тях. Да ги поставя, да им обясня каква е ситуацията, да ги питам вие какво бихте направили, как бихте реагирали, какво мислите е коректно и така нататък. И на база на техните отговори, тяхното отношение, доста интересна информация мога да събера и извод за техния професионализъм, за това как биха се справили в някаква стресова ситуация и така нататък. Нека да кажем, че по-опитните шофьори имат закостеняло разбиране за доста от нещата. И повечето години от техния опит са минали в период, в който е нямало толкова големи регулации в бизнеса, нямало толкова сериозни правила и последните години, когато има толкова много документация, правила, промени, Европейски съюз и така нататък, нещата се менят. И те са възприели един начин за пресмятане на времето си, за калкулиране на работния си ден, който не е максимално ефективен. И обикновено това нещо го дискутираме. Нали? Аз им казвам, нали, в един добър случай мога да направиш така в конкретна ситуация. Те спорят, казват не е така, това не е така, мен са ме го бявали преди не знам си колко време за ериси какво. И нали, което е интересно, аз доста от случаите успявам да ги убедя, че нали, нещата са се променили, но има ситуации, в които някои хора просто как да ви обясня, не могат да стигнеш до тях. Не могат да стигнеш до тях. Има различни ситуации, в които сме изпадали. Имаше една ситуация, доста често при тях имаме някаква договорка, правим някакво интервю, т.е. разговор, който приключва от наша страна позитивно. Те създават също позитивно впечатление, едва ли не се договаряме устно, стискаме си ръцете, но follow-up, последващите действия не винаги са такива, каквито ние мислим, че ще станат. Има хора, които нали, няма нищо лошо в това те да изберат нещо друго, да вземат друго решение, но в крайна сметка да ни уведомят. Имам предвид, че договаряме се с някой, стискаме си ръцете и в момента, в който ние трябва да му звънем, да му обясним какво следва тук нататък, подписане на договор, тръгване, график и така нататък, те примерно не си отговарят на телефона, не реагират, което създава големи проблеми при нас. Чисто и просто защото ние си ги планираме всички тези неща, в крайна сметка оставяме без най-важния ресурс в последния момент може да се случи. Не мога да дам възрастова граница, може да се случи при всички. Въпросът е, че по принцип в България трябва да се отнасяме по-сериозно към бизнес кореспонденцията. Тоест, аз казвам на всички, нали, няма нищо лошо в това да вземеш правилното решение за себе си. Да прецениш, че друга компания може да ти предложи по-добри условия или искаш да работиш за друга компания при различни условия, при различен тип работа, но трябва да уведомиш човека, към който си поел някакъв ангажимент, било то и вербален ангажимент. Да го уведомиш, да му кажеш, промених си мнението и така нататък. Няма нищо лошо в това. Хората си променят мненията всеки ден, по десетки пъти. И взимат решения. Много клишета има. Като цяло не бих казал, че обществото има реална преценка за самата професия и за шофьорите като професионалисти. Бих казал, че доста от тях имат грешна представа за шофьорите. Мисля си, че работата е лесна,
че едва ли не това е най-лесният начин, по който човек може да изкара пари, защото заплатата наистина е добра. И едва ли не всеки може да го прави това нещо, стига да има изкарана книжка и категории, ценност да го наречем. Но не е така. Работа е свързана с много стрес, с много съобразителност, с комбинативност, защото доста често плановете, които имаме, се променят в движение. Те трябва да умеят да реагират в движение на ситуациите и най-важното, което трябва да са ментално много стабилни. Защото нали, все пак клишето за нещата, които се случват по пътя е вярно. Наистина се случват много неща по пътя, много неща, които влияят и на психиката и на тях също много им влияят. И те трябва да успеят да преодолеят тези неща, за да се свършат работа както трябва, максимално ефективно. И в крайна сметка това, което нали, е нещо, което повечето хора не го взимат под предвид, е, че тези хора в доста голям процент от времето живеят в кабината, живеят в камиона. А това все пак е малко пространство. Буквално един човек, който страда от клаустрофобия, според мен не би се справил да живее в кабината и да живее в камиона. Това, което може би и вие знаете, че пазара расте, има товари, има производство, дори и в България, в Западна Европа не говорим, там вносът и износът постоянно расте, което значи, че трябва да има транспорт. Транспорт е свързан с абсолютно всичко. Щом трябва да има транспорт, трябва да има и камиони, превозни средства, които да го правят, тъй като в момента няма превозни средства, които да се управляват от разстояние, без да има въведен човек вътре в тях, следователно трябват и хора, трябват и шофьори, професионалисти, които да вършат тази работа. Повече и повече свободни места се отварят, но няма толкова много кадри. В крайна сметка навсякъде. Дали е в България, в Румъния, в Полша или директно в Западна Европа няма толкова много кадри. Професията е не толкова романтична, както е била едно време. И може би поради тази причина няма и толкова много хора, млади хора, които да искат да вършат тази професия. И другото, което най-много ефектира нали, бранша и работата на шофьорите е телекомуникацията, технологиите. Защото всички тези неща, които ние ползваме като удобство, трябва да ги ползват и те. Смартфони, GPS-и, обикновено повечето фирми имат и телекомуникационна система, която е инсталирана вътре в самия камион, чрез който се изпращат съобщения, документи, изпращат се задачи. Вече по-малко и по-малко се разчита изключително на телефонните разговори и човешките взаимоотношения. Всичко вече трябва да е писмено, хронологически наредено и да се ползва системата, защото е по-ефективно. Стария метод на работа с телефоните, нали, ери си къде само правя, ери си какво, не е ефективен. Поради проста причина, че хората, които правят планирането и които контролират нали, самия транспортен процес, те нямат време да водят тези телефонни разговори с шофьорите постоянно. И нали, много по-логически и издържано и ефективно е да се пишат съобщения, да се ползва самата система. Вече почти всички фирми имат някакъв вид софтуер и хардуер, който е инсталиран вътре в камионите и те трябва да го правят това нещо и трябва да са ефективни. Това е задължение тяхно. В момента в Европа законите разрешават той да говори по телефона, когато шофьорът стига да е с hands-free, точно така. Повечето от тях си имат hands-free или пък примерно в момента даже пример е, нашата система се казва Trimble, вътре в нея има SIM карта и тя е на високоговорител, буквално. В смисъл шофьора може да звъни или да му звънат по системата, докато шофьора може да приказва. Писането на съобщенията става главно когато камионът е в покой. И шофьора има възможност да го прави. Ние не изискваме от него той симултантно да прави всички тези неща, защото това е предпоставка за да допусне някаква грешка или да не е безопасно. Когато има си регламент, който гласи, че те трябва да правят почивки, паузи, в тези паузи и почивки съвсем спокойно отнема не повече от 1-2-3 минутки да напишат това съобщение като информация към нас, за да го получим ние. Вече ако има нещо успешно, съвсем спокойно те могат да звънат по телефона и би трябвало да звънат по телефона. Мога да кажа, че доста от тях са арогантни. Нали, то пак идва от бранша и от това, че примерно
днес са си назначили 3 интервюта или 4 интервюта и всичките от тези фирми, стига шофьора, нали, да се справя добре и да може да отговори на правилните въпроси и да има опит, всички тези фирми може би ще му продължат работа. И в един момент, нали, той дори идва на интервю само за да разбере какви са условията, които ние можем да му предложим. И, нали, този разговор, който е за основата на работата, те доста често дори не слушат и не го взимат при сърце. Горе-долу да. Но въпреки всичко, аз имам самочувствието, че ние предлагаме изключително добри условия. И сортираме кандидатите си също, защото за нас качеството е също толкова важно, колкото и количеството. Защото в крайна сметка недобре подбраният персонал води не само до пропуснати ползи, а до натрупане на загуби. Той минава обучение, той не е достатъчно ефективен, създава проблеми с планирането, с комуникацията, може да не е отворен към идеи, към това, което ние искаме да му зададем като график и така нататък, което би създало проблем за нас в дългосрочен план. Не ми се е случило, но ми се е случило обратното. Тоест да кажем заради облеклото и заради визията да се създам първо впечатление, но след един разговор да разбера, че това е наистина човек, който си разбира от работата и до доста голяма степен пасва на профила, който ние търсим като професионалист и следователно какво значение има облеклото. Пък и в 90% от случаите той трябва да е облечен за самата си работа, трябва да е облечен в така нареченото безопасно облекло, което включва, нали, каска, светоотразителна жилетка, специални обувки и така нататък. Така че често се случва, да, гледам да ги изслушвам, защото това създава една връзка между хората, които комуникират в диалога. Когато те споделят, искам да ги изслушам, ако, нали, мога да им помогна с нещо, да ги посъветвам. Но в крайна сметка това също трябва да бъде контролирано от гледна точка на време, защото ако се разводниме в самият разговор, не може да отделим достатъчно време на по-важните неща. Нали, целта на разговор е професионален и личен в крайна сметка. Интересуваме се, определено прави изключително позитивно впечатление, когато шофьорите в биографията си, в тяхната информация за историята им, споделят, че са доста по-голям период, другите са били работници в определена фирма. 2, 3, 4, 5 години, това прави добро впечатление. При положение, че в момента дори има шофьори, които на всеки 3-4 месеца сменят работодателя си. Нали? И другото, което е нашата фирмена политика, като цяло залага изключително много на лоялността. Не знам дали ще ви прозвучи странно или не, и дали ще мога да го разберете така ефективно, но ние имаме шофьори, които работят за холандския бранш на компанията в продължение на 25 години. Тоест изключително професионалисти, които за тях тази работа е удоволствие, изпитват нали, лоялност към компанията, работят с колегите и дори работят същите тези 20-25 години, работят с едни същи хора, които са в офиса. Залагаме много на това, искаме да го промениме. Това е нашата идея и в България, но малко по-различни са нещата, защото не е време. По принцип не стигаме често до тези лични неща, свързани с хобитата. Аз осъзнавам, че те могат да бъдат полезни като информация, защото запълват картинката за човека, с който си комуникираш. Доста често аз не познавам лично тези хора, следователно като разберат тази допълнителна информация за тях, аз мога да си извадя изводи за хората, които спортуват, хората, които имат различни хобита, но доста често не стигаме чак до тези детайли. Общо взето гледаме да се фокусираме върху работата, върху транспорта, върху техния опит и това, което те могат и нещата, през които те са минали, за да могат да си съставят професионална картинка за тях, за техния опит и това, което могат да помогнат на нас като организация. Гледам общо взето да е приятелски диалога, да е диалог наистина, да не е
интервю, което да има строго определени хора към роли, единият да задава въпрос, другия да отговаря сухо, гледам да ги разчупвам самия разговор. По някой път се случва, някои наистина са малко по-емоционални. Различни хора, различни характери. Помня един случай, в който един шофьор, бяхме се договорили с него абсолютно всичко. И нали, той изглеждаше като правилният човек за нас, отговори на теста, имаше опит и така нататък, искаше да започне. И в деня, в който той искаше да започне работа, бяхме планирали ние самото му отпътуване в командировка. Трябваше да подпише договор само, изпратихме го до счетоводството, за да подпише договора. И по пътя за счетоводството, в колата, той абсолютно емоционално каза: спрете колата, излезна от колата и каза: аз няма да работя за тази фирма, и си тръгна. Което ние до ден днешен не успяхме да разберем защо, каква е причината. Да, може да си е някаква негова лична причина, нещо да не му е харесало, но всякакви неща се случват. Случвало ми се, аз лично в един разговор, в едно интервю, ако нали аз изпадам структурата, която имам вътре си и в съзнанието си за разговора, и по принцип най-накрая обяснявам за заплатата. Ако те попитат преди това, просто им казвам, че ще стигнем и до там. Тоест, нека минем през всички неща, нека да им обяснява за самата работа, за компанията, какво може да им предложим, и най-накрая като финал на разговора в детайли обяснение за самото заплащане, за тяхното възнаграждение, защото в крайна сметка всички работят за възнаграждението си. И за да мога най-накрая, след като, защото ако делиш тази информация предварително, в крайна сметка структурата е важна. Нали? Ние казваме какви сме, какво искаме от тях, каква е тяхната работа и следователно какво е възнаграждението за тази работа. Ако някакси преместите структурата, възнаграждението и после работата, не се получават, човек няма добра представа, ефективна представа от това, което ще се иска от него. Дори доста от тях, нали, когато им обясните за самото възнаграждение и нали, за структурата, не обръща чак толкова внимание на по-важното, на самата работа, изискванията и начина на работа, което нали, не е коректно. Ще се повторя, обаче ще кажа, че старая се да нямам предразсъдъци за хората. Тоест, изпадал съм ситуации, в които тези хора, които парадират с умения и способности и опит, в крайна сметка не са толкова ефективни в работата си, колкото те предлагат. Изпадал съм и в друга ситуация. Човек, който нали, е по-плах, видимо комуникацията не му е толкова добра, видимо дори няма достатъчно опит, когато му бъде даден шанс, необходимото време, необходимите средства, информация и внимание, той се превръща в един прекрасен професионалист. Така че първото впечатление, човек не трябва да залага на крайностите. Така че това са две крайности. Обикновено, когато човек е балансиран, се дава по-добро впечатление и шансът той да бъде правилният човек, който ние да назначим, е по-голям. По-скоро бих направил компромис с личните качества. Защото в крайна сметка нашите взаимоотношения са основно професионални и за нас като организация е по-важно човекът да бъде ефективен в работата си, да бъде професионалист. Разбира се, тук пак говорим за крайности. Ако той е страхотен професионалист, обаче характера му не е добър, създава проблеми с комуникацията, създава проблеми със своята ефективност, създава други проблеми, които могат да бъдат много свързани с бранша, това му влияе и на работата и влияе на комуникация на другите хора и разстройва атмосферата в екипа. Следователно, такъв човек не е правилният човек за нас. Отново въпрос на баланс. Той може да бъде професионалист, добър, но в крайна сметка трябва да прави компромис в личното си отношение също в някакъв момент. Освен CV, както ви споделих, имаме един тест с доста интересни въпроси в него, които в един момент са свързани чисто и просто с информация за работата, в един момент са свързани с интерпретация на дадена ситуация. Много е важна информацията от този тест, как те я попълват и дали
знаят общо взето основните неща в бранша. Това е второто нещо, което се използва. И третото нещо, разбира се, когато имам възможност, браншът е интересен и винаги може да намериш някой, който е работил с този шофьор в другата фирма, в която той е работил, за да ти даде потвърждение информация каква е била работата с него. Значи, тези трите неща, като ги съчетаеш, може да получиш една прекрасна представа за човека. Главната роля, основната роля, пълната отговорност. Спрямо различни статистики от последните години, вербалната и невербалната комуникация се делят общо взето на 7 към 93%. 7% хората си изказват вербално това, което мислят и по начина, по който го мислят. Другите 93% са държание, отношение, интонация, поза и всички други неща, които влияят също и на отношението. Тоест, може да се познае по чисто физически човека как се държи, може да се познае дали той е искрен, не е искрен, дали това, което казва е частично, дали е емоционално, дали е така, дали не е така, дали нещо премълчава. Тези неща до голяма степен могат да бъдат разбрани от начина, по който той се държи в разговора. Не, защото съм абсолютно убеден в това, което ние предлагаме, в качеството на това, което ние предлагаме, условията, които са изключително адекватни за пазара, работата и отношението са изключително добри, професионални. Следователно, аз имам представа за това какво предлагат колегите, но съм уверен в това, което предлагаме ние. Тоест, ако шофьора наистина разбере, че си заслужава да работи за нас, ще го наемем. Ако има друга информация и пожелая друго, нека да работи за някой от колегите. Няма никакъв проблем. Те са интересни и общо взето са свързани с случките, които ви обясних, че се случват всеки ден и всяка седмица. Избирам по-интересните случки, които се случват и ги поставям в тях. Обрисувам им картинката, нали. Ти се намираш, говорим си на ти обикновено с тях, ти се намираш ери си къде, правиш ери си какво, в ери си каква ситуация си, какво би направил, защо би го направил това нещо и в крайна сметка го дискутираме и според мен, нали, това е най-адекватният начин, по който можеш да събереш тази информация за хората, като ги поставиш в реална ситуация и ми опишеш достатъчно ефективно, че те да се почувстват ценно са в тази ситуация и следователно да проследиш тяхната реакция и информацията, която ти дават фидбек.